Да. И така, какво е това? Нещо сиво. Не знам какво е. Ето, мамо, дръс. Да. Дай да видим. Найде. Ама пак паковаме. Сей. Кусуме. Можеш. Красиво. Дай. Скъсам. Пау! Уау! Пак подарък. Я да видим какво. Подарък ниска е. Пише някаква фирма. Някаква фирма. Не знам, виж какви крила има ангел. А! Сисенце. Знаеш какво е това? Какво? Парфюм ти? Да. Виж как мирише. Е, тук помириси. Ха! Мириса на ябълка. Я виж в каква форма? Формата на купа. Като за победител. Яниш. Айде, Това видим какво е. прилича формата на тръгълник. Само че е с две страни. Е квадрат по-скоро. Да, квадрат. Ама откъде са Тежи ли? тези? Да ти помагам? Не, тук пише, че е моя. Добре. Трите са мои. Едното е за теб, второто е за теб, второто е за теб и второто. Ти си имаш... Оу, каниска! Да. Мамо, каниска ти се получи! Ей! Е, това е много хубав подарък. Това е твоята любимата. Ще четеме вечер много... Тая с много истории вътре, дето е. Тези не сме ги чели. Да, Мале. 3 картини. Ай, с животни всякакви. Супер! Да, даже аз така. Още много подаръци ми чакат. Абе, ето този пак е Мъничък ли? този. М, Да, маничък е. Я да видим. Какво пише? Това е А, твоя. наистина пише за мама. Да. Разпаковай. И тати са Нещо златно. Да. Дай да го разпаковаме. Помагай ми. Аз съм много силен от този подарък. Абе, как ще направи дядо Коръс? Уау! Чакай да чуем. За един шампион. За един шампион? Тук пише, че на тати и за мамо да си играя. Вау! И това май е парфюма? Да. Да, и пак е пил. Леко ти се чу. Има ли си го? Този мирица на пак на ябълка. Като твоя. Супер. Наричаме еднакво. Еднакво на ябълка. И тази има и
такова. Айде да го видим това най-големия. Те този не мога. Те този мога. Те този голем ми избираш ли? Да. Добре. Момичетата. Давай. Това са джудженца, не са момичета. Късай. Това са... Джудженца и Дядо Коледа. Да. Ама, може ли с едно има... Да Жили? обрати. Ама, не използваме ето този с панделката. Който искаш. Да го мръдна ли? Да, ето там, където беше. Айде, В да. елхата. Не я махаме. Иначе до който да не остави само 3 чулава с подаръци. Че той е много тежък. Искам да махна това. И оттам където... Уау! Игра с топчета! Еле, майко, като она игра, къде играхме ли? Да. Дава си серия. Чакай, но... Уау! Цяло подаръче! Това пише, че е за Лазо, ако успея. Ще го играя с Ивайло, защото Ивайло ми е приятел. Добре. Да. Ако пак ми се кара, значи няма да съм му приятел. Ако е доволен вече... Абе, как успя, бе? Така ли? Мален. Паркирай я там, че тук вече няма място. Те тук ще го паркираме, така Добре. да виждате. Че тук има доста много работи. Виждаме колко много. Това пише на Яница, това пише, че е на тати. Това пише, че е мое. А това не знам какво е. Дай да разпаковаме. Пак е Какво пише такова. отгоре? За мама? Да. Добре. Аз ще ти го разпаковам, че ти не Добре. можеш. Да, добре. Трябва да се развърже, не? Да. Трябва да се развързе. Давай, те помогни. Храна. Храна. И чорапи. И чорапи за мама. Супер. Че моите са се скъсали. Да. И какво е това? И чайче? И бомбонки ли са това? Да! И нова чаша. Супер. Не виж каква е хубава. Е голяма. Дама. За чай? Дава и другите. Добре, давай Те се. са Моите си много, ама те Моите са за нашите не нас. се впечатляват. Не сме си играли с тях. Ага. Да, там да ги извадим. Само, че тя Коледа, ако... Как се маха, бе? Мале. Се е постарал. Как се постарал то дядо Коледа, не знам. На тия подаръци е много скъпо. Пак съм
мен. Тук пише пак за мен. Да. За Лазар. Мале. Става и другите. Пише за мен. А какво е това? Не знам. Ама вижда, лавиш. Нали каза, че не знаеш какво е? Я? Сори, какво е това? Не знам. Какво беше това, бе? Шоколадови пурички. От онези вкусните. Да, аз ги обичам. Той е по-малък, не е тезък. Добре. Само, че може този не използва. И този не е тезък. Там тук има една пандълка. Тук има едно лепило. Късай! Давай да видим какво има тук. Не знам, чакай да чуя. Нещо като на тати. Така ли се чува? Да. Давай, ето Громане. страни почви. Той дойде точно сега. Например. Докъде си спава? Елвис! Какво е направил? Изядаме бисквитките и изпивам на курта. О, добре, му е дошла с толкова подаръци, къде ти е оставил? Да. Се е изморил? Да. Толкова нощен не начувал. Ела, той вече е став. Да. Нали почна да отваряш този? Чакай да мисля къде пише, че е за мен. За Лазо пише, да, ето. О, ето. Да. Тук пише, че е за мен. Да, давай да видим някакъв малък подарък. Ама не знам къде. А, да, от тук. Ето къса. Ето се, да. Да. Много силно там. Ето пак. Къде го намери този дядо Коледа? Това. Той го прави. И джуджетата? Да, ще му помагат. Да. Дай на мама да ти помогне да видиш какво е. Дай да видим какво е това. Много интересно. Колко Брейте хубаво. Какво ли се прави? Няма. Да пуснем. Уау! Нещо за снимане. Я виждаме косъмчетата на килима. Да. Виж колко много приближава. Да. Не го служи на ръката си. Я дай едно кръченце или ръчичка. Я, виж колко много приближи. Я е тази прашинка да видим тук. Вау, като скъпоценен камък изглежда. Да. Какво е това? Съобразено нещо. Като лед изглежда. Да. Това е някакъв микроскоп. Давай този, ама не знам. Ще изследваме земята. Този пак е за мен. Явис! Вкусно! Обичам на
играя. О, дядо Коледа е много умен. На тия подаръци. Харесват ли ти? Да. Разбрала какво искаш, а? Да. Това е някакъв Някаква игра? фъстъско. Фъстъско. Уау! Обичам много играя това, тати. Виж, Това е тази катерица. това е тази катерица се казва фъстъско. Защото яде много оресници. Аз не я знам. Не съм я играла. Ще ни покажеш после. После като Слагай там. утре съм ви покажа. Като Има много игри, къде да играем, а? да. Ние не сме ги играли. Да. Ние сме ги играли като малки. Не като по-големи. А като малки. Този има пандъл. Може ли да го развърчете? Да. Давай аз късо. Вие развърчете. Нека в късон. Може би вътре има нещо в него. Тая година се справиш с разопакуването сам. Да. Вече си голям. Да. И мога да носам цели подаръци с чувал. Да. Ама как ги нареди така? Ето. Много чудно. Може би пак да се нещо. Пак се лъжа. Много добре. Сега ще разберем. Дай да отворим кашон. Ела да ела. Какво бе? Е, Не мога. Аз ще гледам. Кой има вътре, бе? Не знам какво е това. Пориване за цветя? играем в банята. Да, не се играе в банята. Е така се е вода. Да се отваря. Да, Поливаш цветето. да. Повери го. Хайде. Видя ли? Да. Това става понякога. Като си послуша много подарък. Тако няма да ревеш в банята. Да, Дано. да, може не се щупи. О, то подарък е много натезял. Къде беше? Пак късонце, пак имаме. Пак има късонце, значи е пак за тази. Аз съм. Да. Ето ти е мамо пак. Дай. Слагай ги тук, аз си го слагам там.
Ти си разопаковай тук. Ето един голям за такова. Видя ли какво? Помощ ли ти трябва сега? Да, още много. Мама, ние си имаме работа с Тоди, мама, Лазо. Те такива работи имаме. Дрехи. Това са дрехи. Дрехи. Не, това не са дрехи. Това бе. Турбичка, ама какво е това отдолу? Е това тук, ама. Това турбичка да е това. Ама това какво? Не знам. Е така че ме надух. Е така да се правим надух. Това ти е града за ходене, за баланс. Да. Може. Не едно върху друго, едно до друго. Да имаш къде да ходиш. Ей, пак не се хубаво. Чакай. Че не знам как се сглавя. Вау! Видя ли? Да, имаш още много части. Да. Да правим цяло трасе. Цяло трасе. Да. Цяло трасе. Аз знам се как се прави. Знам, че се натиска. Малко трудно, мамо, се слага. После ще го направим цяло. Сега виж, остана ли още нещо за разопаковане? Мамо, какво е ето това? Трябва да видим, мамо, някаква игра. Някаква игра. Let's play sports together. Много. Ти слагай по-скоро. Какво прави? Дали сте пазни? 3, 2, 1, go. Видя ли? Трябва да ги хващаш, а? Да. Яко, ще го закачиме някъде на по-високо. Да се опиташ и ти. Next time. Да си бърз. Трябва да си бърз. На цяла това. Отдолу тежи, а? Да. Ама другите ги разпакувам. Аз остана само едно нещо. Това нещо пишеше. За мама и тати. Давай. Не, това е. Ти го отвори. Не, това е за мен. Добре. Е тук. Ето тук. Не. О, пак нещо.
хокея. Коки. Къде бутаме... Е това, къде го биеме с тези. Да. Къде го играехме в Монт. Да. Само, че няма повече подаръци. Малко ли са? Да. Те толкова са. Цяла стена с подаръци. Те тук можем да ги паркираме. О, Еко, мами. ако може да на години. Можем. Ще го преместим.